март е ден на българското възкресение. Ден на почит и благодарност пред величавата саможертва на участниците в борбата за освобождението на България. Тази паметна дата ни връща назад във времето, за да си спомним каква е цената на извоюваната свобода. Съединението прави силата, а силата ражда независимостта. Националният ни девиз ни напомня, че ние, българите, трябва да бъдем единни, за да пазим ценностите, завещани от най-древни времена.